Специално за всички ПВЦ-та на Ледница. От Гошо и Бисер. Шокарвали 20 евро 30 лева. Натърша Гердан компрес о Коркоро. Докажи се ПВЦ. Да ни има джамове. Хайде, хайде ПВЦ. Аз ще те мия до зори. Залепи етикетче и на джамовете си лъзнати. Ти се усмихни и се поздрави, че тарика, че си. Докажи се ПВЦ. Хайде, хоба. Хоп! Хай! Вдигайте ръцете горе, ПВЦ да и с качество да се взима. Дай, дай, о, ПВЦ. Цената да ви пише 100, 200, 300 милиона. На ПВЦ-то се усмихни и всички мацки хвани. Хайде, хайде, Гошо, ти ги накажи. И Бисере, ти ми помогни. Докажи се ПВЦ. Натърша Гердан компрес о Коркоро. ПВЦ. Ай си тарове, кентавре, 20 евро 30 лева.